В момента в община Казанлък са регистрирани 222 деца с увреждания и 84 младежи с увреждания. Първата дейност е насочена към лица с увреждания, навършили 18 годишна възраст. Услугата ще се предоставя в дневния център за възрастни хора с увреждания, който е изграден по съвместен проект на община Казанлък и фондация СИДР САЩ. Стойността на проекта е 130 щатски долара. За да бъдат факт тези услуги, помогнаха много хора. Затова тук сред нас е и народния представител, който единствено от всички, към които се обърнахме, всички народни представители на територията на област Стара Загора, единствено тя ни подаде ръка и създаде нужните контакти, за да може услугите да бъдат факт. Разбира се, трябва да споменем и всички граждани, които подкрепиха разкриването на услугите чрез подписка, която направихме от месец май до юни месец, мисля, че беше. Събрахме повече от 1700 подписа, които изпратихме до министъра на финансите и до министъра на труда и социалната политика. Надявам се, че това е, сигурна съм, че това е оказало влияние за разкриване на социалните услуги. Благодарение на добрата информация и подробната информация, която получих от общинска администрация, бях добре подготвена и мотивирана на срещата, която поисках с заместник-министър Лазар Лазаров. И смея да се надявам, че част от тази моя вътрешна убеденост е била и така е провокирала неговото желание да се потърсят възможности, за да се извършат финансирането на тези услуги чрез компенсираните плащания за толкова около година. Не искам да скрия и факта, че до голяма степен доброто отношение към всичко, което се прави от община Казанлък в сферата на социалните дейности е и не на последно място заради доброто представяне на заместник кмета ни и това, че в Министерството на труда и социалната политика имат изключително добро, позитивно отношение към нейната активност до момента. Втората услуга, Център за социална рехабилитация и интеграция за деца с увреждания, ще обслужва почасово 25 деца и ще се осъществява в комплекса за социални услуги, намиращ се в общинската сграда на улица Войнишка 25. С решение на Общински съвет през миналата година, базата е предоставена за безвъзмездно ползване от Сдружение с нестопанска цел Бъдеще за деца с увреждания. Социалната услуга се разкрива благодарение на доброто партньорство между община Казанлък и Сдружението. В Казанлък са изградени три центъра за настаняване от семеен тип и едно защитено жилище, които също предстои да започнат работа.